Еремия, 16 глава. Господното слово дойде пак към мене. Не дей си взема жена, нито да имаш синове или дъщери на това място. Защото така казва Господ за синовете и за дъщерите, които се раждат на това място, и за майките, които са ги родили, и за бащите, които са ги добили в тази страна. Те ще умрат от разни видове люта смърт, не ще бъдат оплакани нито погребани, ще бъдат като тор по лицето на земята. Ще загинат от меч и от глад, и труповете им ще бъдат храна за небесните птици и за земните зверове. Защото така казва Господ: не влизай в дом, където има жалейка, не ходи да ридаеш или да оплакваш с тях, защото отнех мира си от този народ, казва Господ. Да, отнех ми усърдието и щедростта си. И големи, и малки ще измрат в тази страна. Не ще бъдат погребани, нито ще ги оплачат, нито ще правят нарязвания по телата си, нито ще се обръснат за тях, нито ще раздават хляб в жалеенето, за да ги утешат за умрелия, нито ще ги напоят с утешителната чаша за баща им или за майка им. Не влизай в дом, където има пируване, да седиш с тях, за да ядеш и да пиеш. Защото така казва Господ на силите, Израилевият Бог. Ето, пред очите ви и в вашите дни, аз ще направя да престане в това място гласът на радостта и гласът на веселието, гласът на младошеница и гласът на невястата. И когато известиш на този народ всички тези слова, и те ти рекат: защо е изрекал Господ това голямо зло против нас? И какво е беззаконието и какъв грехът ни, който сме извършили против Господа нашия Бог? Тогава да им речеш: понеже ме оставиха бащите ви, казва Господ, и последваха други богове, служиха им и им се поклониха, а мене оставиха и закона ми не опазиха, а и вие сторихте още по-лошо от бащите си. Защото ето, ходите всеки по упоритостта на нечестивото си сърце и не ме слушате. Затова ще ви изхвърля от тази земя, в земя, която не сте познавали, нито вие, нито бащите ви, и там ден и нощ ще служите на други богове, понеже няма да покажа милост към вас. Затова ето идат дни, казва Господ, когато няма вече да казват: заклевам се в живота на Господа, който изведе израиляните от египетската земя. Но заклевам се в живота на Господа, който изведе израиляните от северната земя и от всички страни, където ги беше изгонил. И аз ще ги върна пак в земята им, която дадох на бащите им. Ето, ще пратя за много рибари, казва Господ. Та ще ги изловят и след това ще пратя за много ловци. Те ще ги гонят от всяка планина и от всеки хълм и от дупките на канарите. Защото очите ми са върху всичките им пътища. Те не са скрити от лицето ми. Нито е утаено беззаконието им от очите ми. И най-напред ще им въздам двойно за беззаконието и за греха им, защото скверниха земята ми с труповите на гносотиите си и с мерзостите си напълниха наследството ми. Господи, сило моя и крепост моя, прибежище мое в скръбен ден, пред Тебе ще дойдат народите от краищата на земята и ще кажат: бащите ни не наследиха друго, освен лъжи, суета и безполезни неща. Да си прави ли човек богове, които всъщност не са богове? Затова ето ще ги накарам този път да познаят. Ще ги накарам да познаят ръката ми и силата ми, и те ще познаят, че името ми е Йова.